Ма не мога разбера къде си е така. Аааа! Батко, ние ще избухне, бе! Ще капнеш и тия ми телефон. А момчето, човек тръгваме с едно друго момче да зариба още. В смисъл, освен сега тримата, още един трябваше да дойде. Качвам се в колата, натоварваме всичко и по едно време жена му почва да ражда. Тоталка, тоталка! И държа да отбележа и този път, изпуснахме кое? Сутрешното кълва. Не те оставихме на вътре, ама тука май ще оставим. Тука може всички да останем, не само аз. Е, това ми е рекорда за най-малко штука. Личен рекорд за най-малко штуче. Има няма 10 см. Си изпробвах новата примамка. Опа! Две точки! Две точки! А? И ти ли фана? Аз метам на 9 см вобле. А? И то не е лош пържи, бе. Аре, взимай тъкъмчето. Кален костур. Чай го измия за снимка. А така. Откачи се. Минус две точки. Минус? Да. Бабушка на Пауъртейл. Бабушка на Пауъртейл в устата. Са костури би трябвало да ударят. Са костури. Е ти колко пъти си ходил? Икаш да не е за първи път. Е, 5 точки за Ники. Я дай тук. На малкия Пауъртейл клендак с черни перки. Айде, ходим да видим дали не излезат и по-големи. Обаче как се е зашил? Добре. Дай те штракна. Ще. Айде, бе, седи малко. Дай. Чакай. Въпросът е леко. Въпросът е един да закачим. От тук ли ще се пробваш ти? Да не ни видя. Гаранция. Не сме от най-тихите.
тръгна. Не, отказа се. Малик ви се бурти. Малик ви се бурти, момче. Да. И да, тръгнаха, не тръгнаха. Много големи са, човек. Съм изхамалил базуката. Е, това ти казвам, че един преди малко там да. Не, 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 там. Ай, по-навътре пак ги има. Мини лаза и кедри. Близо, атакувай! Обаче май не ударили от първия път край. На какво те лутна? Майко мила! И ни един не удари. Та, на брат ми е по-бавна от моите, човек. О, бута! Това е като амур, бе. Това е Лин, бе! Лин! Огромен Лин! Помогни ми, Адалине! Я чакай, после ще го пусна в водата. Лин! Аде, Лин! Охо! Пак, ей, тая новата на Джаксън направо ги убива, момче! Штуки, муки, пуки! Лин, бе! Ваши штуките! Да, ти е кленска година. Да, те штракна. Чакай. Не бъде се. Абе, ти май не си държал риба. Чакай, я вземи ти. Чакай. Вземи ти, че май не си държал риба.
Чакай се. Чай да го се штряхнем при избега. Capture Smiles, готово. Ева се. Че умееш? Че умерна. Ако не го изтървеме преди това. Чакай, чакай, чакай. Дръж това мур, бе. Дръж това мур. Не, чекай. Дигни го, дигни. Дигни, дигни опашката отзад. Дигни го, ама гледай, не го изпусти. Ей, избега. Наше време, кога го снимаме. Рибата избега, докато я измиеме за снимката, обаче определено беше трофейна. Огромен клендак. За съжаление, 5 точки. Моето щече е такова 10. Щуклето 10. Кляна. Кляна 5. Минус 2. Минус 2. Да, е, минус 2. И един костур. А? А? Я? Нюнюцк? Ню, даже си мислих, че си включил. Никаш толкова нюню. Ти поклеярник. Виж как си. Красавец с... Аделина, ти си. Ага, ти да види. Ти си, Аделина. Ей, днеска ти е ден, момче. Ти ги натупа яката работа. Ники фана още едно. По 5 по 5 точки, май ги мина. А. То се релисне сам. Се релисне. Айде, бачо. Релисне се сам. Поздрав. Къде го фана, бе? Е, там не му са. А, Аделин, къде отиде? Точно. А? Тръгна от Лави. Тръгна яко, след това от Хлави. И се едно като парцал и накрая пак почина да натиска. Що видяхме огромен клен. Наистина огромен клен. Ники, я дай метъра, бе. Е, са. Майко, как твърди! Фак! Бати тулсто лоб. Блокното ли е? Да. Много смечето. Апгрейд. Днеска се май се чисти. Его, победителя в днешния челлендж. Ники отлупа 26 точки, натупа бая кленчета и един трофеен кефал удари много голям. Аз нямах късмета да хвана от най-трофейните. Хванах и аз съм хубав, обаче на Аделин днеска не му уден. Той даже не искай да лови, след като се избушихме БМВ-то отдолу. И общо взето е това. И сега чакаме филтър. Сега сме за филтър. Тука пред, кое е това? Чакай, това е реклама. Да направим реклама, безплатно. Евро 07. Не Евро 07. Другия път минус 10% от филтъра. Ай.